Този, който падне в бой за свобода, той не умира. Всяка година на 2 юни пронизваща сирена разцепва въздуха в градове и села в цялата ни страна, по време на която, застивайки на място, отдаваме почит на великия български революционер и поет Христо Ботев. Неговата личност, качества и героичност са се превърнали в събирателен образ на всички герои, отдали живота си на отечеството ни. Затова на 2 юни честваме Деня на Ботев и всички герои, загинали за свободата на България. Официално този празник започва да се отбелязва от 1901 година насам. На 2 юни същата година на връх Мола, мястото на смъртта на Ботев, се спират всички останали живи четници от Ботевата чета, които присъстват на тържествата. За първи път сирените се чуват през 1948 година, точно на 100 годишната от рождението на Христо Ботев. Сирените символизират съпричастността на българския народ, подвига на Ботев и загиналите за свободата на България. Българите винаги са оценявали саможертвата на тези, които са дали живота си за отечеството. Ето за това учениците от средно училище Илин Пелин, село Трет, прекланят главата от героите, загинали за свободата ни. Творчеството на един от най-големите български поети, Христо Ботев, не е обемно, но оставя дълбока и заличима следа в националната литература. Всяко негово дума звучи истински, преживяна и изстрадана. Всяко стихотворение е прозорец до мислите и сърцето на човек, за когото свободата и идеалите са по-важни от собствения живот. Ботев е обичал силно народа си, родината, братата, повече дори от дома, семейството и самия себе си. Той не само е писал саможертвата, той е житян до последния си дъх. Тя надойдяла кавала, след теб да викна запея. Песни юнашки хайдушки, песни за вехти войводи. Да чуят моми и момци по спорове и по седенки, юнаци по планините и мъже и хладни механи. Какви е деца раждала, ражда и днеска, българска майка юнашка. Какви е момци хранила, храни и днеска, нашата земя хубава. Жив е той, жив е, там на Балкана, потунал в кърви, лежи и пъшка. Юнак, в дълбока на гардирана, юнак, в младост и в сила мъжка. На една страна захвърля пушка, на друга сабля, на две лишена. Очите мнеят, глава се дъжка, стъпнете цяла вселена. Лежи юнакът, а на небето слънцето спряно сърдито пече. Жатварка пее, не иде в полето, а кръвта още по-силно тече. Жътва е сега, пейте робините с тъжни песни, грейте слънце в тази робска земя, ще да загине и той юнак, но млъкни сърце. О, майко моя, родено мила, защо тъй жално, тъй милно плачеш? Гарване, и ти, птицо проклета, на чий грот тамо, тъй грозно грачеш? О, зная, ти плачеш, майко, за той, че ти си черна робиня, за той, че твоят свещен глас, майко, е глас без помощ, глас в пустиня. Плачи, там близо, край град София, стърчи, аз видях черно бесило и твой един син, Българио, виси на него със страшна сила. Този, който падне в бой за свобода, той не умира. Него жалеят земя и небе, звяр и природа, и певци песни за него пеят.